Не, не ми пипай салама! Не ми пипай салама! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Gang Beasts. Играта, в която се трошиш буквално от бой. Ако не се сещате, нека ви припомня. Не, не, бабето замира! Не, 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 не! И Саша. Да, преди да започнем, ако искате още на тази игра, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. И разбира се, да не забравяйте, че днес в 16:00 съм нажива Facebook страницата ми, линк към която ще може да откриете най-горе в описанието. А сега, да започваме. Така. Кой си ти? Жълтия. Леле майко. Леле, от той го... Не, салам! Okay. Салам! Честно, не знам какво е това. Това ми прилича на... Това ме завлече. Продо, какво стана, мой човек? Чакай малко. Видях. Това май и те неща да ги поставят, примерно за доставка и нали да му ме пътят. Да, защо моя се изпуска? Как да се набера? Даваш първо едната ръка, после другата. А правя. Space. И Shift. А, дай са. Без Shift. Така, ама тука, бе. Shift. Е, не успях да го изфърля. Space, за да си подигнеш тялото. А той ти стъкне. Чакай! Нищо не е стъкнало. Брат, не го хванах. Той е долу, не мога да се качи. Той ще го разби... Разбих го. Аз съм краля. Он е в дясно ми пече, набавно ли държи, виж го. Чакай, до сега не съм бил нокаут. Не! Как бе, беше бе? А! Умри! Йес! Така! Бързана ти е работа. Не, не ми пипай салама! Не ми пипай салама! Тук сега някой ще умре. Така. Къде го то не знае се качи? Брат, ще сляза да го бия. Искам да бълно развиш. Ще сляза да го бия. А той какво има в ръката? А, кука. Вот, виж как е бъдната. Не! Не, добре си. По средата го мете най-добре. Да, бе. Не! Опа! Салами! Салами! Къде? Брате ми, никъде не падна. Много се бават сала... Нокаут съм! Леле, майка, бати вързият. Мъкни! Лето ще се му убие. Йес! Леле, нямам дума. Мачкай! Добре, започваме страхотно. Убих ви всички, тей! Аде, тебе не, ти падна сам. То дек му бия каска и пада. Познай какво стана, карма. Наби ми каска и аз паднах. Бях сигурен. Не, стига, директен нокаут ми направиха. Фро, дай да ги изкараме първо тия. Не, какво си мислиш, че... Чакай, хванах тебе! Не, не, то ми напи задна каска! Фродо, какво правиш? Нокаут! Ясно. Аз не смея да мина по това. Не! Не успях да го изфърля! Бабенце! Пусти го, бе! Пусти го, бе! Той у мене ме фана. Остави го! Падна! Ратко! Ратко! Беше край обаче. Брат, директно с главата те изкарах! Леле! Бабката е най-лудата, ще стана световен шампион, така.
Така. Ама аз забравих, че за шифта мога да си... Помощ! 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 Ясно, той се е фанал, затова и вика помощ. Ей, дядо! Ти мене ли бе? Ти мене ли бе? Брат козе умръсен! А, ясно. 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 Пусти ме бе! Мога ли ще, да. Фродо, падаш, нали знаеш? Те, ба как се... Аре, пусни ме бе, танго ли ще играме? Да. Охо! Леле, лошо ми е! Лошо ми е колко съм добър! Да, лошо ти е, да. Ей, не успях. А! Не барай, бе! Пусти ме! А, то не... Май ме приспа. Да. Добре. Ще оцелея. Качва се нагоре! Аре бе, удари го! Брат, с една ръка го фанах! Той червен е много досаден. Аре, наби му лакът зад врата! Давай! Не успях. Ооо, лошо, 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 лошо! Изправи, изправи, изправи! Много сме далеч от зоната. Според мене, мали как скочихме. Той го пази обаче май. А, не, не го пази. Трябва по... Аре, не! Брат, не мога да го изхвърля. Ай, бе, тари му се. Гледай сега как ще умрем и двамата, защото... Как си знаех? Казах ли ти? Майстер Ман ни виби. Фродо! Как само ти нямаш победа. Пук, аз просто ви дам малко прина. А мен главата така ме боли, че все едно някой ме рита с... Бутуш в главата. А къде точно? А? Викам къде точно? Право отгоре. Аз съм така. Оооо! И като говоря, е сега, например, като казах това, пак ме заболя. Мани, си режа главата. От вибрациите на гласа ти. Да. Знаеш коя друга вибрация ще... Е, не те фанах. Стой! Стой! Йес! Така, едно в едно. Имаш невероятният шанс да спечелиш един рунд. Или да ти... Това е ясно. Главата! Това е ясно просто. Това е ясно. Така ли бе? Добре, сега как ще взема победата? Чай да не говоря предварително. Не бягай, дядо! Не бягай от баба си! Как влиза вътре, защото е жена? Падна ли бе? Ще взема стекло. Ще ме режеш? Аре бе! Да ти изби всичко, брат, с мене. Аре, лек нож. Така ли? Ти ми фана окото. Как се биеше, бе? Ще ти... Ще помета с всичко, гледай по-на фана, сбирай да по-съм отгоре. Дядо пенсионер гаден! Как бе, мога поне 450 годишен? Лягай! Лягай! Бау! Ексон! Ясно, брат, ти ми извлече за брадата. Да, между другото, фанахте за газа и за брадата. Оооо! Фро! Ето бе, беше време. Какво правим? А, то се събуди ли бе? Аз се фанах с най-нацепения, между другото. Един убих! Аз... Ти ми извлече надолу. Аз в момента майта държа. Аз държа някой. Стой! Пусни ме.
Родо, как да се катеря? Не знам, не знам. Чай да ритъм поне. Не! Къде съм? Родо! Айде умири, бе. А, ти не беше последния. Май. Къде е другия, бе? Ти умря ли си? Умрях, да. Много добър, много добър просто. Мизерник. О, Наруто е срещу мен. Директен нокаут на Наруто. Леле, тука си из... Как се риташе, бе? Аз не помня как се... Той я падна. Учителя. Кво стана? Ударихме си двамата. В табелата. На билборда. Това е много лошо, когато двамата ти влязат с глави директно. Ето е зеления. Това как се наричат това на главата му? Не пускай. Ха-ха-ха-ха. Кое как се нарича? Е това на главата му, дето е. Забрай. Някаква шапчица беше. Това май турците го носиха. Да, нещо такова. Гледай тази риба. Не, счупи се, много си дебел, бе! Ооо! Това мап ми е много противен. Що? Не знам, брат. Ту може да се изфърля, ту може да ти се. Е, сега гледай, примерно, сега ме пусах в машината и съм до там. Е, готов, влезе. Ти видя ли го тук? Фул салто на... Чакай, чакай! Оп, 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 оп! Убих го! Наруто е ауто. Айде, с богом, приятелю! То заклещи машината, много е дебел. Аз тази рибата е чупи от бой. Чакай, дай първо да се отървем от другите. Оп, убих втори! Брат, аз съм направил машина за убиване, бе, човек. Пани там турчина. Е, сега ще го фана. Той се прави на Спайдърмен. Рибата е аут. Чакай, чакай! Но... Ооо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 о
О-оу, много лошо, много лошо! Много лошо! А, той се фърли. Оп, постави го, остави го, остави го, замина. Изи. Изи втора победа. Зерни. Аз дето ми говориш, че не мога да взема един рунд. Аз ти казах, малко тук да загрея. Охо, защо всички сме на едно, това не беше ли изгледки? Ле. Бабата директ е нокаут, то се фърли. Бабата продължава да бие глави, убива още един. Бабата е поне... машина за убиване. За какво ми постави мене, бе? А, не! Дядо! Так, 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 бабата for the win! Yeah, boy! Ау, тец баба вдолу. Ей го пак. Ово си ти ми... О, еса. А, ясно, брат. Ясно, ти просто ми биеш глави. Стига, бе! Умри! Въжетата се чупят, въжетата се чупят! Това не е въже, бе, това е траба. Така бе, трабите. А, ясно. Изкарай го този зеления, бе, има две победи. То се прави на умрял. Аре, бабе, ти си. Да, аз съм. Мен, аз съм да лягаш. На тази земя. Така е, прав си. Отивай в гроба. Дай, знаеш, че го путам. Плащай! Мизерник! Мичката ти дете носа, това се срути. Уф, е, добре! Как ме изфърли толкова бързо? Как? О! Това видя ли го? Кое? Това не го видях. Брат, той го изфърли 3 метра нагоре. Чакай бе, къде е последния? Е, тука долу. Това и долу. Знаеш какво ще стане? Сега той пич ще умре. А. Е. А. Айде. Ясно.
Господин Октопоп. Така. Брат, Нарутото ме фала. Ще се оправя с дялото. Вече два пъти го нокаутирам. Къде ще ме караш? Къде? Пък какво искаш, бе? Ай, това тук малко по басейнче също му ото дави, нали? Познай къде те носи. Познай какво ще ти направя. Не. Обратна съдбата. Той ми е фанал ръцете. Фрол бихте. Фрол майната ти. Фрол майната ти. Каката ми фана. Хвана ме за ръцете, брат. Кой спечели? Аз така и не видях. Нямам идея. Окей. Ами хора, спечелихме първата игра, обаче втората беше много по-трудно и за жалост късмета не беше на моя страна. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още на тази игра, не забравяйте да чупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да мислите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до следващия път.